Уважаеми господин председател, дами и господа народни представители, уважаема госпожо Момчилова, слушам с интерес. Обръщам внимание на следното. Малко е недостатъчно добър формата, който сами сме си направили, тъй като имаме само 2 минути за въпрос. От среща страна имаме 5 минути за отговор. След това, слава Богу, имаме и отношение, което е в размера на 5 минути. По принцип се прилагат 3 основни подхода за рекламна регулация в случая. Така и по света. Първият е разрешено да се рекламира, но с някои ограничения. Вторият е частична забрана на рекламата с по-строги законодателни ограничения. Третия е пълна забрана на рекламата на хазартни игри, игрални зали, казина, но дори и в този случай се допускат изключения. България е в първата категория, която като забранява само пряката реклама, която директно кани потребителите да играят. И така нататък. Сега стана ясно, че проблема е, че има тук пълна забрана за реклама на хазарт, но няма забрана за бонусите. И това отваря вратата в полето. По принцип, вие изредихте как е в отделни страни. Тук беше прав господин Чолаков, който каза, че един вид вашето ноу-хау, почерпено от опита, който вие имате и от това, което сте коментирали, както се казва по света и у нас, с опитни и от други страни регулатори, би трябвало да се чуе, но, например, Великобритания, която знаете, че е горе-долу меката на това, което се случва в хазарта. Там има много интересни данни. Там искат да наложат повече ограничения, защото при тях има много хазартно зависими и е установено, че децата виждат малко повече от 2 хазартни реклами на седмица, а хазартните реклами там са забранени. Това е най-ниското ниво от 12 години сам. Въпреки това, след като беше въведена забрана за участие на лица под 25 годишна възраст в рекламите. Промените целят да предпазват младежите от участие в хазартни игри. Великобритания забрани и на популярни личности да участват в реклами. Даже инфлуенсърите и спортистите от по-висок клас, звездите от реалити предаванията не могат да рекламират хазартни игри, а чуждестранната такава реклама изобщо не се излъчва. Тук мога да чета и, тъй като времето не ми стига, и други примери, които да са в тази посока, но да ви припомня, че вие направихте, между другото, една инициатива, която влезе и тук в парламента и с неправителствените организации беше обсъждан този наистина наболял проблем. И имаше предложения от страна на неправителствените организации, имаше предложения и вие направихте апропо среща и с операторите. И те предложиха пък да се саморегулират. И даже имаше меморандум, нали така, ако не ме лъже паметта, така че в отношението ще говорим и по този въпрос, че нямам време, извинявайте. Заповядайте за отговор. Благодаря, господин председател. Точно така, господин Ченчев, всичко, което споменахте е така. И е в потвърждение на това, за което стана дума до момента. Върви се към ограничаване, популяризирането и пропагандирането дори, ще употребят този глагол, на хазарт сред младите хора основно. Това е този европейски и евроатлантически опит. Да пазим живота на всеки един човек, защото сега ще прозвучат отново заклинания на тема как се стремим към и как Шенген ще реши въпроса и еврозоната, но преди да се погрижим за хората си и за децата си, мисля, че нямаме никакво право да подвеждаме хората, защото най-бруталната дезинформация се провежда тъкмо по време на предизборни кампании. И после никой не търси сметка за неспазените обещания. Да, господин Ченчев, проведохме среща и с операторите. Имахме уверенията, че ще ни окажат съдействие, че ще направят цикъл от репортажи, които са посветени на проблемите на хазарта. Обяснимо. Имаше един такъв репортаж по обществената телевизия. Записаха 15-минутен разговор с него, излъчиха 15 секунди. Но така или иначе показаха такъв зависим. Впрочем, най-въздействащият материал журналистически по въпроса е на влогъра Станислав Цанов. Ако не сте го гледали, обърнете му внимание, с хора, които са се избавили от тази опустошителна, пак казвам, зависимост, за която няма открито хапче.
и рехабилитацията и възстановяването от тази зависимост е изключително времеемко, специфично и скъпо. И нито една българска институция не разсъждава по този въпрос, а камо ли да предприеме мерки. Доколкото зная, са правени такива допитвания. Аз лично не съм и нашия регулатор не е разговарял с Министерство на здравеопазването. То остана и това да правим, защото пък изобщо не ни е работа. Но не съм чула за някакви инициативи за това да се работи, освен с доброволци, които правят такива психотерапии, провеждат и специфични там форми на лечение, с които аз не съм запозната, на госпожа Гълъбова, която е може би най-опитният експерт по темата, каза, че това е изключително специфично, сложно и трудно лечение. Впрочем и господин и доцент Околийски, който от българския офис на СЗО, още 2016 година сподели данни от социологическо изследване в Враца и Видин, струва ми се, където още тогава имаше официално регистрирани около 12 000 души. И отделно бяха установени, доколкото би могло да се спекулира с тези, разбира се, данни от социологическо проучване с младежи до 18 години, които над 30% вече са залагали и са играли и хазартни игри. Сега, колко години по-късно, аз се съмнявам, че ситуацията не се е влошила драстично и опасявам се необратимо. Няма такава социология. Има изследване на Център за изследване на демокрацията, която господин Безлов каза, че така с лични ресурси е направил и социологическо проучване 2018 година, струва ми се, също е отдавна. Така че помислете, губим децата си. Какви деца искаме да имаме? Онези, които напускат ежедневно България от терминал 2 и 1, или такива, които се превръщат в човешки отрепки? Прочетете Играчът на рулетка на Достоевски. Няма по-добро описание от разрушителния ефект на хазарта. Това е.